Добър ден, колеги! Добре дошли! Много се радвам, че имаме възможност днес да споделим с вас една наша голяма мечта, която е на път да се превърне в реалност. И тази мечта е свързана с няколко основни елемента, за които ще говорим доста по-подробно по-късно. Но подходът, който сме избрали, е през тема, която безспорно вълнува всички, и това е темата за насилието. За насилието в света, в който живеем, независимо от това дали той е виртуален или реален. И днес ние искаме да ви предложим една малко по-нестандартна пресконференция, така както и това, което се опитваме да правим в училище, мислим, че е по-нестандартно. Една пресконференция чрез съпреживяване. За това ви предлагам, още преди да ви представя участниците в проекта, преди да ви представя всички, които имаме какво да споделим с вас, да започнем, както правим в училище, с класовете, в които ние влизаме и работим, с една игра. Затова ви моля всички, заповядайте в центъра на този кръг, който се получава, за да направим тази игра. Не знам вие как се чувствате, но лично аз се чувствам доста по-близка с всички вас, за което ви благодаря. И вече наистина изпълнена с много позитивна енергия. С удоволствие ще ви представя хората, които ще споделят с вас своите мисли и впечатления. Надявам се това да бъде под формата на разговор. Надявам се да има много въпроси от ваша страна.
За това всъщност какво представлява проекта виртуално и реално насилие, защо смятаме, че той е важен, защо смятаме, че той е нещо различно от това, което обикновено се случва в училище и какво очакваме да се случи след като този проект приключи. Веднага, още в самото начало, бих искала да благодаря на хората, които направиха възможно случването на тази наша мечта. И това е швейцарската фундация ОК, която финансира проекта. Той е безплатен за училищата, които участват в него. И програмата Safer Internet на Европейската комисия. И така да ви представя хората, които са около мен. Може би първо госпожа Цвета Бресничка, която е председател на Асоциация родители. До нея е Румяна Ненова, която е един от нашите обучители. Учител също така в 97-мо училище. Господин Георги Апостолов, който представлява Фундация Приложни изследвания и комуникации в нашия проект, който е и водещ партньор по проекта. Отляво до мен е госпожа Марията Радулова, която е ръководител на проекта, Астра Стоянова, която е студент по психология и обучител в проекта. И на последно, но може би трябваше да бъде на първо място, госпожа Жулиета Антонова, която е заместник директор на 119 училище. Това е училището, в което ние апробирахме методологията по проекта. Бих казала, че така това е първото училище, което ни подкрепи и в концепцията и рискува с нас да пробва нещо ново и различно. И така, за да може да придобиете една по-обща представа за това какво представлява самия проект, какъв е подходът, ще дам думата на Георги Апостолов да направи една кратка презентация, която да ви даде контекста и основната рамка. Здравейте, тъй като времето напредва, бързичко ще се върна в началото. Само да ви посоча, че фактически това е съвместен проект на Асоциация родители и Националния център за безопасен интернет. Да не ви объркват нещата, Фундация Приложни изследвания и комуникации е изпълнител на втори проект по програмата Безопасен интернет на Еврокомисията и вече от юни месец, освен гореща линия за борба с незаконно и вредно за деца съдържание, е и Национален център за безопасен интернет. Това, което Ева пропусна да спомене, че проектът се радва и на подкрепата на частния бизнес, Microsoft България дари софтуер и компютри за проекта, а от днес към проекта се присъединява и Mobiltel, които ще направят възможно действието на онлайн платформата. Ще разберете за какво става дума. Проектът има двоен фокус. Едното, както вече разбрахте, става въпрос за насилието сред деца. Всички знаем, че расте. А второто е за свободните часове. Ще ми позволите малко по-късно да се спра на това. Само ще ви кажа, че големият ресурс свободни часове, които съществуват в нашите училища, за нещастие, само подпомага разпространяване на насилието. Знаете какво правят децата през свободните часове, консумация на алкохол, сматкане. Тогава е най-подходящото време за насилие между тях. Целите на проекта са не да се борим с насилието, защото насилието не може да се пребори. Насилието е вътре в хората и вътре в децата, които го осъществяват. Целта е да се помогне на децата да разпознават насилието, да разпознаят неговите форми, да осъзнаят какво е насилие, да осъзнаят какво е да си жертва и кога ти се явяваш като насилник. И най-важното, проектът е, освен това, двойно базиран, така да кажем, виртуално и реално. Защо? Защото се появи един нов модел на насилие сред децата. Този модел, в резултат на бързото развитие на интернет технологията и особено на така наречената Web 2 технология, т.е. когато ти вече не си само ползвател на интернет, но ти си вече активен производител на съдържание. Знаете разпространението на снимките чрез GSM-и, понякога дискредитиращи, обидни. Знаете за видеоклипове с насилие. Актуалността е много ясна. По изследванията на Фундация Приложни изследвания и комуникации, 80% от днешните деца в България са в интернет. Изключвам, разбира се, групата е 1 до 4 години, но от 5 години децата вече са пред компютъра. За тях, особено за сегашните тинейджери, които вече са родени с интернет, има пълно размиване на границата между виртуалност и реалност. Интернет е част от техния живот, те са се родили с него.
Тяхното общуване и социализация до голяма степен вече минава през интернет. Те са същите приятели и с други общуват в интернет. Но въпреки това в психиката им остава едно разделение. Това, което е в интернет, не е страшно. Над 80% от децата между 12 и 14 години са виждали порнография в интернет. Горе-долу същия процент признават, че са виждали снимки или видеоклипове, съдържащи крайна жестокост. Всичко това води до едно усещане, че това, което е в интернет, не е толкова страшно и оттам идват сцените, когато се инсценират побоища между ученици с цел да се заснеме видеоклип, някои привършват в болниците. Има нападения срещу учители, знаете, също с цел да се направи снимка или видеоклип, също да се качи в интернет. Тук вече се вижда, че има липса на нещо много важно. Липса на превенция. И липса на превенция, когато се комбинират двата елемента. Много инициативи, имаше кампании и така нататък срещу насилието в училище. От друга страна вървят проекти да предпазиме децата в интернет. Това е първия проект, и това ни се признава и в Брюксел, който съчетава двете неща. Нашия подход е такъв. Децата живеят едновременно и в реалния и виртуалния свят. И в двата свята извършват едни и същи неща. Нека тогава да атакуваме темата насилие в двете реалности едновременно. И второто, което е, училищата изпитват остра нужда от учители. Знаете, че от тази година поради ред обективни причини още повече намаля учителския състав. Това увеличава броя свободни часове, които са ресурс за разрастване на насилието и на други асоциални прояви. Дейностите по проекта съвсем накратко. Ето това е в твърд вид резултата от проекта, но той е резултат на почти едногодишен труд, събиране на екип от експерти, педагози, психолози, IT експерти, които разработиха 25 обучителни модула. И не случайно започнахме с една игра, за да стане ясно, това не са уроци. Това са модулни занятия, в които голяма част заемат интерактивните игри, които провокират първо сближаване между децата. Някой го каза, не ми стана ясно какво става какъв е смисъл на тази игра, която направихме. Смисъл на тази игра е първо децата да се раздвижат, да им се създаде физическа активност, те да се сближат. Когато имаш физически допир с някой дете, ти вече се сближаваш и с който и да е човек. Подобни игри им помагат те да се опознаят. Между прочим, при тестването на курса, един от най-хубавите резултати беше, че децата казаха, за първи път ние говорим за някои неща, за които между себе си не сме говорили. Значи 25 модула, разработени според възрастовите характеристики за две възрастови групи. Имахме една подготовка, първо набиране на доброволци за обучители по курса, с които прекарахме 2 прекрасни дни в обучение на 11 и 12 октомври. Специално за мен беше прекрасно изживяване. И създаването на една интернет платформа. Значи това нещо, за да работи, за да можем да реагираме на свободните часове, по традиционните канали не може да стане. И тогава иновативната идея на Асоциация родители, осъществена след това с помощта на Microsoft, на детския портал Дечица.com и техния разработващ екип, беше създадена една платформа, през която регистрираните училищата доброволци, директори или назначени от директора координатори, когато имат свободен час, за който не могат да намерят заместващ учител, влизат в онлайн платформата и подават заявка. Това училище, този клас от до. Платформата моментално разпраща имейли, а благодарение на присъединяването на Mobiltel ще разпраща и SMS-и до всички регистрирани обучителите. В реално време ще знаят, че е постъпила такава заявка за такова училище и този, който може да поеме часа, отговаря и поема заявката през онлайн платформата. Това е начин за страшно бързо да се реагира и се надяваме, че ще бъде полезно. Тествана беше платформата, както Ева вече спомена, в 3 училища доброволци, между които 119, чието помощник директор е тук. Теста ще ви кажа след малко. Обучението ви споменах. Обучението сега тръгнаха. От тази седмица вече започна поемането на заявки. Вчера и днес имаме първите поети свободни часове в отделни училища. Ако сте гледали случайно, сте попаднали на TV7 вчера, имаше даже един урок с Румяна заснет. Беше много приятно. Започваме сега на входа на курса едно социологическо проучване. На изхода ще повторим проучването, да видим дали нещо сме променили от децата. Поне като информираност и като умения, защото нагласите психологическите се променят по-дълго време. Това е платформата, за която ви споменах, която ползваме безплатно благодарение на Microsoft. Това е подаването на заявка от директор или координатор. Това е
Другата част, през която се поема заявката от обучителя, излиза справка за потвърдени и непотвърдени заявки. На платформата са качени всички модули, плюс допълнително материали, които продължават да се качват. Всичко това съвсем скоро ще бъде отворено и достъпно за всички учители, които желаят да приложат този курс в своите училища. Но искаме първо да разработим малко и методически указания, защото сегашните ни обучители минаха двудневно обучение, а тези, които желаят да го провеждат, би трябвало все пак да имат някакви допълнителни методически указания, освен тези, които са в наръчника. Изпробването, аз го прескочих някъде на курса в трите училища, какво показа. Първо, децата много добре реагират на тази форма на, то не е обучение, на тази форма на работа с тях. Защото те се чувстват активни, на тях им е дадена възможност те да говорят и те да разсъждават. Второто нещо, много важно, аз ви го споменах. Те, понеже в края на всеки час ги молим на едно листче да напишат какво ще взема със себе си и какво ще изхвърля от този час. Оттам изкочиха страшно много отговори. Много се радвам, че чух моите съученици какво мислят по тази и тази тема. Те помежду си не разговарят на тема насилие, а в същото време са както жертви, така и извършители на насилие в много случаи, без да се усетят, особено в интернет говорим. И другите неща вече са проблем на психолозите. Не искам да ви отнемам времето, само че накрая да кажа съвсем кратко. Нашето желание е това нещо, което вече е в Министерство на образованието, изпратено след предварителни разговори. Ние очакваме то да бъде одобрено за ползване от училищата и постепенно да го наложим като задължително обучение във всички училища, като за превенция на насилието. И да се установи мрежа от училища, които работят по този курс, както и да се използва разработената онлайн платформа от други организации, които имат подобни курсове, които биха подпомогнали нашето обучение в училищата да не бъде толкова скучно и консервативно, да се въвеждат по-новаторски методи и да се засягат повече теми, които са от практическа важност за децата, а не само да ги учиме да зубрат и да ги изпитваме след това. Извинявам се за лошото изказване, учителите ще ме поправят, но те също са зависими. Те са жертва на една система, която много трудно и бавно се реформира. Благодаря ви за вниманието. Благодаря на Жоро. Като обобщение бих искала да кажа, че сигурно ви е направило впечатление, че целият курс е разработен на принципа на двойки. Виртуално, реално. Жертва, насилник. Учител, ученик. С разбирането, че това са двете страни на едно и също нещо. И една от основните цели по време на часовете е децата да могат да си представят, че всичко това е тяхната същност, която се проявява по един или по друг начин. Действително, възможността бързо да смениш гледната точка към себе си, да приемеш, да се отвориш и да приемеш, че можеш да бъдеш и едното и другото, е голямото предизвикателство на този курс и бих казала, че то е голямо предизвикателство и за обучителите. Защото преди да започнеш да говориш с децата за тези неща, преди да влезеш в час, самият ти трябва да преживееш разбирането си, че в един момент аз съм насилник, в следващия момент съм жертва. Че независимо от това дали съм в реалния или в виртуалния свят, аз съм същия човек. Това е един опит да обърнем погледа навътре към себе си. И може би най-голямото предизвикателство да приемем, че искаме или не, във всеки един момент, в момента на общуването с другия човек, не просто в общуването в клас, ние влизаме в ролята на учител и ученик, които са вечни роли. Или имаме съзнание за този процес, който протича между нас, за това, че имаме какво да научим от другия човек и сме отговорни към онова, което му предаваме като послание, или нямаме това усещане. И бих казала, че това е за нас, това беше голямото предизвикателство. Как да намерим такава форма, която позволява тези две на пръв поглед, тези двойки, които са на пръв поглед базирани на противоположности, в същото време да бъдат в своето единство.
Ще дам думата на Мариета, която е човека, който има грижата за управлението на проекта, да каже няколко думи. И също така смятам, че ще бъде много ценно за всички нас да чуем и представител на едно училище, в което проектът беше апробиран. Това е 119-то училище. Действително, за да можем да видим да чуете преживяването на хората, които практически реализират този проект. Благодаря на Ева за думата. Тъй като времето ми доста напредна, аз ще се включа после при въпросите и бих искала да дам думата на госпожа Жулиета Александрова, която от името на 119 училище да сподели своя опит, впечатления и така да каже какво мисли училището за включване в един такъв проект. Благодаря. Факта, че без колебание се включихме в разработването на този проект и не само ние, колеги от други училища, доказва едно: абсолютно не ни е безразлично какво се случва в нашето училище, какво се случва с нашите деца. И това е така основният мотив, който ни тласна за работа по този, а и не само този проект. Спомена се вече, аз ще го подчертая отново. Работата чрез тези интерактивни методи, не само на екипа по този проект, подчертавам и по различни други проекти, превръща децата от обекти, което е безспорен факт при класно-урочната система на работа в училище, в субекти на едно занимание. Много важно е, че при тази работа децата се преживяват. Твърдя, че съвременните деца, налага се тезата за високата информираност на съвременните деца, която съм готова да успоря, но не сега е момента, но да приемем, че те са високо информирани, но наред с това те са емоционално деформирани, позволете ми да се изразя така. Трудно се преживяват, трудно откликват на преживяното на тези около себе си. В този смисъл работата по проекта запълва тази огромна празнота, съпреживяването, защото всичко друго изглежда случващо се някъде в страни, извън нас и някак не касаещи ни нас. Освен това, изключителна е възможността детето да разговаря не по учебните проблеми, не по теми, които учителят е задал, а да разговаря за онова, което го вълнува. Надявам се, че чрез подобен тип работа ще се разчупи поведението на децата и в обикновените, ординарните часове. Те ще изградят повече свобода, самочувствие и способност да изразяват личното си отношение. Искам само да подчертая, че освен насилието в рамките на виртуалното и реално насилие, което е предмет на този проект, децата се занимават, казвам и по други проекти, все в тази посока, за повече толерантност, повече разбирателство, повече откликване на личността на другият, за да превърне аз да бъде и ти. Най-важното нещо на съвременния човек. Благодаря ви. Благодаря на госпожа Антонова. Аз бих искала да използвам случая да споделя моите впечатления от процеса на апробация. Влязах в няколко различни училища, в различни класове. И бих искала да потвърдя онова, и което госпожа Антонова каза. Децата имат огромен проблем от неразбиране и несправено умение за справяне с емоциите. Емоциите ги разкъсват и нещото, което най-често чувстват, е гняв. А гневът, както всички знаете, е една доста комплексна емоция, в която има по много различни неща. И един от трудните моменти е как този гняв да бъде разбран, а не отхвърлен, и как да се научим да отреагираме без насилие. Говоря насилие и в двете посоки, защото
ние виждаме и двата типа реакции. Деца, които реагират с автоагресия, с автонасилие, които си казват: аз съм ужасен, аз съм лош. Включително и други методи на автоагресия, които са доста по-драстични, и реакции с външна агресия. Затова един от основните моменти в този курс, който ние включихме, беше въпроса за развитие на елементи от емоционалната интелигентност. И аз благодаря на младите колеги, които ни помогнаха действително да включиме тези важни аспекти в курса, така че ефектът да бъде повече по отношение на умението за справяне. Тоест да правим децата по-способни да бъдат толерантни, по-способни да се справят с това, което тя ги измъчва, и разбира се това, което и госпожа Антонова каза, много по-способни да разбират другите. Много мъчително за нас беше факта, че установихме, че независимо от вида училище, в което се намираме, независимо от това дали то е елитно или пък училище в крайен квартал, има огромен проблем с нагласи, които бих нарекла дори ксенофобски. Това е нещо, което наистина много ни тревожи, защото ние си мислиме, че това, че толкова много се говори в обществото за нуждата от толерантност и разбиране, е нещо, което автоматично отива при децата. Виждаме много драстични, много крайни, много постоянни нагласи в това отношение, и това много ни тревожи и представлява и голям проблем и за обучителите, които влизат в час. И като говоря за обучители, ще дам думата на Астра, която идва топло от едно училище, току-що взела няколко часа между 5 и 7 клас, за да сподели какво е да си обучител по този начин. Ева, благодаря ти за думата. Значи, вчера имах удоволствието да вляза в 125 училище в Младост 1. Бях в 4 класа, 7 и 5 клас. Така, първият час беше леко труден. Мисля, че няма да стигне времето така да обяснявам надълго и на широко за какво става въпрос. Във всички класове ми направи впечатлението, че децата искат да има някой, с който да говорят. Те нямат към кой да се обърнат. Всички деца ми споделиха, че да, при някаква случка биха се обърнали към родителите си, но по-добре да си замълчат. Да, може би трябва да се обърнат към учител, но по-добре да си замълчат, защото никой нищо не може да направи. Непрекъснато се говореше за това как никой нищо не може да направи. Тоест всички имат бегла представа какво е това насилие, но не знаят сами как да се справят с него. Или с насилието около тях, или с насилието в тях. И затова смятам, че проекта е много добър точно за обясняване на децата, да се говори с тях, да се говори за насилие, как да се предпазват срещу това нещо, защото изглежда те въобще, ако мога да се изразя така, не съм много наясно как точно към кой да се обърнат, какво да правят в някакви кризисни ситуации. Благодаря на Астра. Това е много голямо предизвикателство, това усещане за безсилие, което имаме и възрастните, и децата. И наистина е една много така съществена страна на нашия проект. За това не само да разпознаваме насилието, а все пак да си представяме възможни начини на излизане от ситуацията. В това отношение част от проекта е популяризирането на някои вече съществуващи възможности. Едната страна, това е, знаете, че функционира гореща линия за деца жертви на насилие, която е към Държавната агенция за закрила на детето. За съжаление, това, което към този момент установяваме, че тя не е много популярна. И всъщност ние се опитваме подобни неща, както и хелплайна, който съществува по отношение на насилие в интернет, 112.net, действително децата в рамките на курса да знаят, че съществуват такива възможности и да бъдат насърчени за това да ги ползват и да виждат в това един ресурс, да вярват, че хората имат възможност, има достатъчно много хора, които са на тяхна страна. Разбира се,
Един от важните моменти, които се опитваме да отработим в този курс, е въпроса за комуникацията. Тук Астра каза, че много често децата казват: ние ще кажем на мама, но тогава тя ще се обади на другата майка, и когато се обади на другата майка, детето, което ме е ударило, на други ден ми казва, че аз съм мамино синче. Това не е някаква измислена история, това е нещо, което се случва непрекъснато, и онова, което се опитваме да направим, е всъщност да даваме известни препоръки на класните ръководители, влизайки в класа, с който сме работили, по отношение на съществуващи конфликти и по отношение на възможности за справяне. Това е, да, извинявам се много, че аз лично съм толкова обстоятелствена, но действително това е голямо преживяване за всички нас, и изправени пред реалните трудности, наистина така имаме нужда да споделяме. Да ви дам възможност да питате, всъщност може би това е по-добрият вариант. Повярвайте. Теодора Тодорова от Вестник Монитор. Имам няколко въпроса. Първо към господин Апостолов. Когато казахте, че се чака одобрение от МОН, какво имате предвид? Чака се одобрение от МОН, всяко едно училище да има право да заявява такъв обучител за свободните часове, или аз не съм разбрала. Другия ми въпрос е: какъв е капацитетът ви, в смисъл такъв, с колко обучители разполагате и в какъв срок изпълнявате, образно казано, заявката? Благодаря. По първия въпрос, процедурата, която очакваме сега, е МОН да отговори на едно наше официално писмо с препоръка, че дава съгласие този наръчник на обучител да бъде използван в училищната мрежа в съответствие с нормативите и т.т. Тоест да позволи да бъде използван. И следваща стъпка вече разчитаме да успеем да лобираме да влезе в учебната програма. Само да уточня, извън рамките на проекта, защото в този момент този наръчник и въобще методологията е съгласувана в рамките на проекта, т.е. ние сме в експериментална фаза. Последствията е всъщност да може да бъде използван широко от всички училища в България чрез базирането му на платформа и всъщност да няма никакви ограничения по отношение на неговото ползване. Не знам дали ясно се изразих. Относно капацитета, точно това е целта сега на курса. Значи, това е втора пилотна фаза, да кажем така, в 10 училища. Ние нямаме представа колко реално е ресурс от свободни часове. Разполагаме с 21 обучители подготвени, готови сме да реагираме, ако първия месец от проекта покаже, че има много повече часове, да подготвим втора група хора. Доброволци има постоянно. Просто не поемаме много доброволци, за да не объркаме нещата. И третия въпрос беше за как реагираме. Учителите, т.е. директорите на училища биха искали да може да реагираме в рамките на един час, но това не е възможно. По принцип, връзката през имейл и СМС веднага от платформата дава възможност, ако обучителя е в радиус от определен брой километри, той да може да реагира и в рамките от един час. Това е хубавото на платформата. Но ако става въпрос за училище в другия край на града, вече има географски зависимости. За да бъдем по-реални, в момента има възможност от предната вечер да покрием часове, които възникват на следващия ден. Тоест, ако до вечерта, до 18 часа ние получим заявка, за следващия ден има възможност да осигурим обучител, който всъщност е най-честия случай. Много рядко бих казала, че учителите са доста отговорни хора. Рядко е просто да не се появи учител или обратното да се обади сутринта и да каже: аз току-що се събудих с много висока температура и няма да дойда на училище. Смисъл в това отношение, така това наистина са доста крайни случаи. Но в повечето случаи от вечерта за следващия ден е скоростта, с която реагираме. И само да уточня нещо, че наистина ние в момента работиме само с 10 училища, точно за да експериментираме въобще доколко системата работи и да предложим един работещ модел. Много се надяваме, както каза и Жоро, че след като установиме реално какви са нуждите и огледаме резултатите от този проект, ще можем да предложим тази система за по-широко приложение. Вече имаме предварителни разговори с Столична община, така че всъщност да може да бъде въведена от районите, които желаят да въведат системата, да има едно цялостно
покритие, но така или иначе това е въпрос на пресмятания, на налични ресурси. Към момента ние работим с ресурсите на този проект. Те са ограничени. Има ли други въпроси? Нещо неясно? Ако нямате въпроси, предлагам да чуем и другата обучение. Извинявам се. Цветан Цветански, Център за образователни инициативи. С това решение с свободните часове ми е изключително интересно. Пробвали ли сте или калкулирали сте възможността да се използва примерно видеоконферентна връзка, тъй като има платформи затворени и сигурни, образователни, които дават възможност за осъществяване на видеоконферентно обучение, т.е. дистанционното обучение не е нещо ново, поне в световен мащаб. То дава възможност за реакции в рамките на 10-15 минути и дори в няколко училища едновременно. Да не говорим, че подобно решение дава възможност не само за проста комуникация, а реално и за преструктуриране на, така се каже, традиционната класна стая, създаване на виртуални пространства на класна стая, където един обучител би могъл да поеме едновременно 3 или 4 училища с сходен проблем в момента, липса на учител по история, например. Значи, на практика ние в момента работим с виртуална класна стая, ето ги нашите разработчици там от Дечица.com. Но тази виртуална класна стая се използва сега главно за връзка между учителите. Идеите от самото начало са: първо, ние искаме да заснемем примерни уроци и те да бъдат достъпни на портала Teacher.bg като методически материал. Проблема с дистанционното обучение е, че този курс предполага лично присъствие. Не можеш през видеоекран или през компютърен монитор ти да накараш децата да играят, да те докоснат, да се запознаят с тебе. Тук се изисква лично човешко присъствие и точно това е проблема, но много видеоматериал ще сложим в сайта. И исках да дам думата на другата обучителка Румяна. Ненова? Не ми иска, съжалявам. Ние си говорим само на малки имена в този проект, затова фамилиите не са ни познати. Добър ден, Румяна Ненинска. Тъй като въпросът беше последен и изключително интересен. Видеоконферентна връзка по принцип е реализуема, но е труден въпроса, кой ще остане с учениците в класната стая. Това е нещо, което е организационно и трябва да се реагира в един такъв момент, защото ученици сами в компютърна зала е непредсказуем. Така, аз като обучител имах часове в 5 Б клас. Ще бъда много кратка, няма да повтарям нищо от това, което коментираха моите колеги. Единствено това, че бях изненадана от резултата. Съвсем случайно са тук резултатите на учениците. Последната игра. След една такава тежка тема, ние всички казваме, учениците са малки, това е 5 клас. Най-интересният отговор, който получих, искам да говориме, за да измислим терапия. Това изключително ни впечатли като реакция на учениците. Като обучител мога да кажа, че и големи ученици, и малки ученици имат нужда от тази тема. Въвеждането извън свободните часове, бих могла да кажа, че една организационна форма е втори час на класа, който реално върви в училище, с основната цел работа с родители. Това, което казах на моите първи ученици вчера, ние не ви забраняваме, ние ви съветваме да споделяте с родителите. Покажете на вашите родители тези сайтове и аз бях им показала къде да влизат. Вярвайте ми, че реакцията на родителите беше изключително положителна. И като листове, и като телефони, разговори, и като имейли, които получих от родителите. Те не знаеха. Значи този проект ни дава възможност изключително много. Асоциация родители да се обърне към всички родители. И това е, което мога да кажа като обучител, че това е насочено основно също в две позиции, не само към нашите деца, в училище, извън училище, към тяхната среда, семейна среда, близка и далечна. Благодаря ви. Колеги, имате ли още въпроси? Да, аз се казвам Борислав Лазаров и съм репортер от новините на BTV. Два много кратки въпроса, с два много кратки отговора, ако е възможно. Вие изберете кой от вас ще отговори. Първият е с колко пари точно е финансиран този проект? Говоря като сума. И вторият ми въпрос е всъщност как с помощта на тези пари, например, ще помогнем децата да не се снимат
със своите GSM и как се бият и да ги качат в интернет, например. Практически, реално. Благодаря ви. Кратък отговор. 98 000 лева отпуска фундация ОУК, но това е 50% финансиране. Другите 50% се осигуряват от фундация Приложни изследвания и комуникации по програмата Безопасен интернет на Европейската комисия. Отговор на втория въпрос. Те ще се снимат. Въпросът е какво точно искат да снимат. Те не осъзнават това, което и аз бях в апробационния период, тестовия период, първият в няколко класа. Изображението в интернет. Знаете, има сайтове, които са така наречените самонараняващи се, привърженици на самонараняването. Децата от много ранна възраст, на 9-10 години, те са виждали отрязани ръце, виждали са видеоклипове как някой си реже плътта до кокъл. Те претръпват към виртуалното насилие и не го осъзнават и затова после, когато правят клип, както беше случая в Добрич, когато две групи момичета от съседни училища се бяха събрали, наговорили, за да инсценират побой, а момчетата търчат около тях с GSM-ите и снимат и се изживяват като режисьори, айде малко сега така, айде по-силно, и завърши с 3 деца в спешно отделение. След това в разговорите децата казаха, ама какъв е проблема? Но то беше за да направим клип, няма нищо страшно. Затова е да осъзнаят, че въпреки, че е за интернет, то вреди. Да осъзнае онази ученичка, която в един град, няма да го споменавам, беше снимала своя съученичка в тоалетната и беше поискала 50 лева, за да не сложи снимката в интернет. Повярвайте ми, горещата линия постоянно получава сигнали и все повече сигнали, свързани с такива инциденти. Направете си експеримент. В Google пуснете на български бия или бият, да видите, всеки ден ще ви изкачат нови и нови видеоклипове, направени от български деца. На някои от тези клипове са 5-6 годишни деца, които се организират по бой. Последният клип вчера, който видях, беше пред НДК на 2-6 годишни момчета, който започва като не игра инсценировка и накрая свършва с разбит нос. Извинявам се за дългия отговор. Извинявайте, само пак благодаря ви, между другото, за интересните данни. Само не разбрах общата сума каква е? Общата. 98 по 2, да ви помогна ли? Или учителката да питаме? Не, вие в началото не го казахте по 2, казахте, че... Казах, че 98 хиляди е 50% финансиране от ОК. Другото, фактически ние го осигуряваме частично през програмата. Да не влизаме в подробности от Safer интернет, безопасен интернет. Една част, както ви казах, дари Microsoft България, не като пари, а като оборудване, като софтуер и като право, значи това, където е базирана тази платформа, е един много скъп сървър, SharePoint сървър, който само хостването на него и разработката на нещата струва, точно ще ме поправя разработчика, ако греша, но мисля, че това са нещо в рамките на стотици хиляди, нали, Тодоре? Към стотици хиляди ще отидем за година, ако е само това. Така че виждате, че има дарения, не е нужно да ми слагат парите в плик. Това е да подпомогнат с нещо, което е необходимо на проекта, е много по-важно. Аз само искам да кажа по отношение на този въпрос. Нещо, което е много важно. Проучванията на Фундацията за приложни изследвания и комуникации показват, че в момента комуникацията в интернет е първата причина за използване на интернет от децата. Все повече и повече комуникацията, не толкова компютърните игри като цяло. И според нас и това, което виждаме в училище, огромният проблем на децата в това, че те не са научени, не са способни и не знаят как да общуват помежду си в реалния живот, неизбежно води и до проблеми в този тип ползване на интернет като средство за комуникация. Още повече, че усещането за сигурност там и за анонимност е много силно. Така че всъщност заради това има толкова много работа в тези часове за общуване. За общуване и за емпатия, за способността да влезеш в обувките на другия и да си представиш той как чувства, какво чувства. Въпросът за това, разпознаваме ли чувствата у себе си и от другите, е основата на ненасилствената комуникация. Следващата стъпка е за това как да изразиме себе си. Така че наистина въпросът за общуването е много, много съществен. Не знам дали ще успеем с този проект да постигнем някакви трайни резултати, но поне смятаме, че пътя на този етап е това, което виждаме, окуражаващо. Имаме още 7 минути за въпроси, ако имате.
Ние се ограничаваме просто до скелета на нещата, защото много е обширно, тя Ева затова в началото се увлече, да обяснява философията. Повярвайте, 1 година работа ни трябваше, за да измислиме методиката, да се съветваме с специалисти и психолози и педагози, защото материята е много деликатна. Тук е момента да кажем, че да изразим благодарност към Института по психология на БАН, които бяха нашите консултанти в разработването на този проект. И в крайна сметка, наистина, така, сега е момента да им благодарим. За това, че наистина те участваха абсолютно доброволно и много ентусиазирано в тази си работа. Това е също един нематериален принос към проекта, така че ако трябва да кажем точно колко струва този проект, ще ни бъде много трудно. Този проект струва много в човешки качества и аз пък искам да благодаря на всички училища, на техните директори, помощник директори, координатори, които се съгласиха да се включат в един, честно казано, рисков проект. Рисков, защото атакуваме много болезнено място. И ако не се пипа внимателно, ние говорим за деца, и говорим за деца с емоционална нестабилност, емоционална незрялост, всяко невнимателно пипване може да нанесе вреда, а не полза. Затова голяма част от материалите, които децата получават и които им се разлепват визуално, са горещите линии за деца жертва на насилие, горещата линия за незаконно и вредно съдържание в интернет или за деца жертва на преследване в интернет. Знаете, че последната мода е дете подложено на преследване от друг човек през интернет комуникаторна програма с цел сексуална злоупотреба. И децата не се пазят от това, защото никой не им говори за това. Така че хората, които повярваха в този проект, училищата, които повярваха, ние много се надяваме, че ние ще им бъдем от полза, но те са в момента основната база да се изпробва нещо ново и това, което виждаме от децата, смятаме, че наистина то се заслужава. Ако мога и аз да кажа няколко думи, може би, за финал и един вид отговор на господина от BTV от друга гледна точка, как това ще спре децата да не се снимат и да не качват клипове. Има начин, може би, това да се спре и именно целта на проекта е да изгради малко гражданско съзнание, така да се каже, у децата и техния кръг, именно давайки им ресурсите на горещите линии. Ако едно дете осъзнае, че това, което вижда е насилие и че виждайки си приятелката качена на клип в интернет, то може веднага да подаде сигнал, който се поема от ГДБОП и този клип бива свален, може би с течение на времето те ще осъзнаят, че не е толкова готино да се бият и да се качват, след като това нещо се сваля и след като се намесва полиция и органи, които действително си вършат работата, както и господин Явор Колев така вчера на една пресконференция обясни, че това се случва и те работят с такива сигнали, биват сваляни, бива махано това съдържание. Въпросът е да се обръщат децата, родителите, близките им по адекватен начин към тези органи. Адекватният начин, съответно в днешно време, не е да отидеш и да подадеш на листче жалба. Адекватният начин е ползвай интернет, ползвай горещата линия, остани анонимен, обърни се към хората, които могат по някакъв начин да помогнат и да премахнат насилието, визуалното. Разбира се, за реалното насилие говорим за методи и техники, които ние предлагаме на децата, как биха могли да се защитят и към кого да се обърнат. Култура, която смея да твърдя все още липсва така в българското общество, като гражданско съзнание и ниво на осмисленост. И в заключение ви каним на конференция, предварително на пресконференцията, когато курса вече ще изпробвам в училищата, ще имам резултати от второто изследване, за да се похвалим, надявам се, а и да споделим проблемите. Не знам кога ще ви уведомим. Желая приятна работа на всички.